Постави котлето. Гледам, че вода е донесено и китките са напускани. Сега да завием котлетцето. То ще остане до борщето тая нощ, да замръзне и дано нощта да е студена много, да е скована, че и народа да е здрав, годината да е стегната, че не дай си Боже кишава нощ или лошо време, дъждовно. Това значи болни хора, това значи лоша година, неплодородна. Така. Моме Васило, Васило, брала Васила пръстене. Моме Васило, Васило, брала Васила пръстене. Брала Васила пръстене, брала ги, разтурала ги. Брала Васила пръстене, брала ги, разтурала ги. Брала ги, разтурала ги, на момите пръстенете. Брала ги, разтурала ги, на момите пръстенете. На момите пръстенете, на Евгени меновници. На момите пръстенете, на Евгени меновници. На Евгени меновници, на невести вити гривни. На Евгени меновници, на невести вити гривни. Снегове валяха, дъждове валяха, вятър духа, но ние сме пак тука. Я да видим сега. На кого е тая китка? Мое. Дай ми я на мене. Добър момък ще вземи, че добра свикърва, ама малко да слушаш. Ще Че слушам. на Бачково, на манстира ще винчеят. О, браво. А на кого е тая китка? Моята. Палубав Ерген си избрала, ма е много богат. И аз съм убава за това. На кого е тая китка? Моя. Че и момата убава, ама и момчето убаво. И голяма баничарница има. Слънцето